Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Всички, надявам се, от нас знаем, че откъде започва премъдростта според Словото Божие. Началото на премъдростта е страхът Божий. Това ни показва днес с постъпката си онзи рибар, по-късно първовърховен апостол Петър. Но тогава, когато простите рибари се трудили цяла нощ и нищо не са уловили, нито за прехраната си, нито за търговия, а един божествен учител използва лодките им за трибуна, накрая за благодарност и за личба им казва: отплувайте по-навътре и хвърлете мрежите. И хващат толкова много риби, че напълват две лодки, не една. Ужасен от това, опитният рибар знае, че след като цяла нощ е ловил риба и нищо не се е хванало, абсурдно е на сутринта да се улови каквото и да било. На него, на рибарят му е ясно, че това е Божие чудо, че това е знамение. Усеща своята недостойност, ужасява се и пада пред нозете Исусови и казва: отиди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. Когато се изправи пред чудото, когато се изправи богобоязливият човек пред такова нещо, него го обхваща ужас, защото има страх Божий. Ако имаме страх Божий и сме зли хора или престъпници дори, ако имаме страх Божий, ние ще го виждаме, ще ни гризе съвестта, ще съзнаваме, че ние сме лоши хора. Ако сме добри или праведни и имаме страх Божий, ние ще осъзнаваме, че изобщо не сме толкова добри и толкова праведни, колкото ни мислят другите. Не случайно е казано, че от страхът Божий започва всяка премъдрост. Ако имаме постоянно страхът Божий пред очи, ако се боим от Бога във всяка наша постъпка, светът би бил едно много по-добро място да живее. Та нали на това се основава и цялата ни цивилизация. Нали на страха Божий би трябвало да се основават и всичката ни законност. Онова, което е право за Бога, е влязло като мярка и в обществото. Но ние говорим за нас и християните, които се именуваме християни, които претендираме да знаем, що е то страх Божий и които би трябвало да живеем със страх Божий в душите, в съзнанието си и в постъпките си. Да, нека, брати и сестри, във всичките ни постъпки да се боим от Бога. Да знаем, че пред Него имаме да отговаряме и пред никого други. За гражданските си постъпки и престъпления неминуемо отговаряме тук, пред гражданските власти. Но за всичко онова, което на съвестта ни, да отговаряме единствено и само в онзи ден, който никой от нас няма да избегне, пред самого Господа Исуса Христа. Затова нека с страх Божий да градим спасението си. Амин.